Czerwone kaskę i odbrałem zmianę w kilo sine kaskę. Ale to mełko! Категория от 266 кг. Красимир Манчев, Фархан, срещу Христо Ценков, Рио Пейн. Това беше 100 дълги, двамата се вървеха така. Айде, Темелко! Темелко, дай! Айде! Дай! Айде! Дай, бе! Дай, бе! Дай, бе! Дай, бе! Не, удари, аз съм пишно. На кой, на кой? Дай, съдята, бе! Айде, Темелко! Няма страшно. Съдята, бе, браво. Отнеса ли го? Той... Шкако за подярка. Удари, аз съм пишно. Виж, че ми прави такава, бе. Удари ли го? Аз съм жа видя. Ама и е чудо. Айдата! Убият! Айде, Темелко! Айде, Темелко! Айде, Дашко! Айдата! Айде, Темелко! Бигова! Темелко! Бигота е! Дай, ти пръв! Браво! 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 Аз той имам силен удар много, бе! Аз ти казах два пъти, остави ли го и долу, бе! Ай, той му чупи за вид! Браво, Темелко! Браво! Айде! Айде, жертва! Това не е свърши курса, край! Къде бе, това нашкъв си не удари на това? Аз ти казвам. Да, добре го. Ето, видиш, сам, аз ти казвам, мери ли го два пъти край? Ай, Темелко! Убият! Това печалата, виж колко удари му вкара, ама нашия не си. Да, бе, да. Ма той държи нашия, бе, той държи. Абе, държи, държи, ама не разчитай, че он е свиня, виж, че стои. Това му разби ми носа, бе, човек, той се откаже са. Не, че не е това. Чупи му ченето! Айде, машина! Нашия машина!